Ей, ти се века работица. Гледай колко снег е. А, в града има повече. Тук има сняга, ние нагоре не се и качваме. Къде ги имаме? Десо! Сега за грех. Сега ще почваме да караме. Десо, пияница, мръсни. Сами са малко, ние сме възрастни хора, Е! Ще ви гледам карата се екстрими, се трудни работи, се това, се оно. Екстреми за не, не само екстреми. Той, от целият тренира, не знаеш и тук е една. Ей, фърляхме водата още долу. Си много правиш, че да караш. Е! От време на време. Нали? Има кърпа. И... Мъртъв съм. Иди напред едно кръгче. Да не си... Пил смърче. Мали, мъртъв съм. О, майко. Иначе много. Мъртъв. О, дръголи. Ама чай почивим малко. Е, Чай сега. Той нищо да не прави друго. да, много лигово долу съм.